Национална гражданска инициатива за необлагаем минимум бе учредена в Русе. Идеята на фондация Бузлудже е сумата да се фиксира на 450 лева, като по този начин ще се помогне на най-бедните. В България данъчната система е антисоциална, смята икономически анализатор Иван Аладжов и подкрепя тезата си с факти. Факт е, че няма нито една държава в Европейския съюз, поне от групата държави, които аз съм разглеждал, значи това са всички страни от Европейския съюз, където съотношението между косвени и преки данъци да достига нивата, които са от у нас. Съотношението у нас е 4/5 към само 1/3 в полза на косвените данъци. За сметка на много ниските преки данъци. Това генерира много несправедливост, бедност и трябва непременно да бъде променено. Ние сме на дъното по антисоциалност на тези показатели. Затова и така ние сме група граждани, разбира се в левия спектър, нали, това няма да ви учуди, сме се обединили около създаването на национална гражданска инициатива за въвеждане на необлагаем минимум. Каква е причината? Както видяхте, всички закони са, всички данъци са антисоциални по принцип, но каква е причината да се хванем точно с този необлагаем минимум?